Това, с което се гордея най-много, че за тези 5 години не загубих връзката с България и абсолютно всяка седмица бях тук, за да се срещам с хората. Надявам се да продължа работата си, ако получа доверието на хората, именно в сферата на европейското финансиране, транспорта и политиките за моите хора. Няма друга страна, която за толкова кратко време, благодарение на ГЕРБ, да може да постигне толкова, да развие и инфраструктурата си, да опази и околната среда благодарение на европейското финансиране, да инвестира в образование, да инвестира в по-добра администрация. Не се налага да крещиш, за да те чуят в Европа. Когато работиш здраво и със сърце, Европа ни чува. Купуването и продаването на гласове е престъпление.